от екипа за вашето присъствие. Се радваме днес и много искаме да споделим малко повече за проекта ни, който през последните 2 години и половина се случваше приоритетно на територията на град Харманли. Проектът беше финансиран от фонд Активни граждани по втория курс за стратегически проекти по тема овластяване на уязвими групи. Знаете, много активно работихме последните няколко години в подкрепа на хората, пристигащи от други държави, търсещи убежище и закрила в България. Едно от първите места, в които те пристигаха, това е центърът за регистрационния център в Харманли. И за този период от време, както ще стане малко по-късно ясно, преминаха много хора през нашия център. Искам да припомня, че имаме консултативен център за бежанци и мигранти. Той се намира на 10 минути пеша от регистрационният бежански център, най-големият в България. И е много удобно за хората, когато имат въпроси, когато имат трудности, да идват при нас и да се обръщат към екипа. Екипът се състои от социален работник, културни медиатори, преводачи от различни езици, според потребността, както и екип от медицински специалисти, педиатър, медицинска сестра и, разбира се, психолози, които са много важни в по-трудни моменти, когато сме имали нужда от подкрепа за хора в нужда. Ще дам няколко важни факти във връзка с изпълнението на този проект, който беше финансиран от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство през фондация Работим се за граждански инициативи. Се изпълняваше през последните 33 месеца от юли 2021 година до края на април месец, т.е. до 25, ако трябва да сме по-точни, април. Проектът беше на стойност 156 000 евро и неговата цел беше чрез различни информационни, психосоциални дейности, правна подкрепа, обучение и консултиране да помогнем на търсещите или получилите закрила да имат едно усещане за приемаща общност и да се улесни техния път по отношение на интеграцията. Една доста голяма и предизвикателна тема. Това, че хората не познават местния език, това, че пристигат в Европа и за тях все пак това е едно място, от което е доста непознато, им носи много стрес. Спускат се с ситуации, в които не знаят как да се справят. В спешни случаи, когато детето им се разболее или когато им се наложи да потърсят полицията заради някаква ситуация или инцидент. Така че нашите усилия бяха насочени не само на тези хора да им предоставим информация, но да ги подкрепим малко повече да се ориентират какво се случва тук и сега и една стъпка по-напред, докато чакат производството си за закрила, да направят и нещо полезно за някой друг. Така че това беше едно предизвикателство към самите тях, откривайки лидери сред бежанските общности в региона на Хасково и Стара Загора, да помогнем на много от тях да направят една инициативна крачка в различни дейности, които ние предложихме. Ще спомена няколко основни ключови дейности, които имахме. Това бяха информационните и здравните ни консултации. Имаме над 2000 човека, които бяха обслужени през период от 2 години и половина изпълнението на проекта, с много консултативна подкрепа за тях. Моята колега Таня ще каже малко по-късно. По социалните въпроси имаме над 1060 души, които са се обърнали към нас и се наложи да ги придружим или да предложим подкрепа в много трудна ситуация. Когато са били на улицата без дом, когато е имало конфликт в семейството, насилие или са имали сериозни трудности в това да намерят, например, работа или да запишат детето си на училище и други такива въпроси. Също колегите ще споделят малко по-късно. В правни консултации сме предоставили помощ на 156 човека
Водили сме 5 съдебни дела, повечето от тях са свързани с едно много ключово нарушаване на права на хората, получили международна закрила в България, и това е те да имат достъп до социални семейни помощи за деца, каквото и масово им се отказва. До момента в България има официално 160 съдебни дела, които са водени от различни неправителствени организации, повече от този брой за това, че Агенция социално подпомагане продължава, за съжаление, да не спазва правото на хората да получават семейни помощи за деца. Ние също сме водили такива дела и по време на проекта. Всички те са били за положително решение на съдилищата в полза на бежанците. И имаме около 80 човека, които в период на 2 години и половина са търсили помощ по отношение на безсъние, посттравматичен стрес, сериозни травми, свързани с домашно насилие, зависимости и различни други ситуации, като нашите двама психолози са предоставили защитено индивидуално пространство за консултиране, но и в групов формат сме помагали най-вече на жени да развиват през арт техники, умения да могат да отразяват чувства и да се възстановяват от свои травматични преживявания. Ключът на нашата работа беше менторската ни програма. Тя се проведе в 2 фази. 36 човека бяха включени в период от 2 години в 2 различни групи. Всички хора бяха от различни държави, предимно Сирия, Ирак, от Афганистан имахме също една жена. Те проведоха след обучението, в които имаха възможност да участват, 10 инициативи, за които моя колега Ивайло ще сподели сега малко повече. Това е една от най-интересните и любимите ни дейности, което беше много голямо предизвикателство. Да погледнем на тези хора като можещи, като способни, като силни и да ги подкрепим да направят нещо полезно за някой друг. Здравейте, казвам се Ивайло Ябълкаров и за мен е удоволствие да бъда сред вас. Не за първи път стоя тук на тая маса. И едно от нещата, които така ни се налагаше да правим в този проект е така нареченото на наш език овластяване. Всъщност това е да дадеш възможност на хората, с които работиш, да се почувстват ценни и приети, да им покажеш, че те не са жертви, ами са хора, които имат потенциал и могат да го използват за доброто не само на себе си, но и за другите. Така че менторските програми, както каза и Диана, бяха едно голямо предизвикателство, но в крайна сметка усещането е за едно голямо удоволствие и за нещо, което имаше голяма стойност. 2 пъти през 2022 и 2023 година групи от 15-16 човека, като основната цел беше да се изгради партньорство, сътрудничество, наблягащо се на равенството, т.е. мъже и жени заедно да направят нещо в една група. И също така фокуса беше да направят нещо за някого другиго, а не за себе си. Имаха възможност да се съберат в групи, да правят общи проекти, като всеки участник имаше по 500 лева за проект, като много от хората избираха да се обединят и заедно да направят нещо. Тези 500 лева те не ги използваха за себе си, идеята беше да свършат нещо полезно за някого другиго, за хората от общността или дори за хората извън тяхната общност, за самия град Харманли. И имаше много интересни неща. Имаше така група, която обучаваше другите как да дават първа помощ. Имаше една жена, която пък шиеше дрехите на хората от регистрационния център. Имаше 2 групи, които така правиха вкусни неща за хората от центъра, от лагера, спортни дейности. Имаше също така рисуване, компютри, една много интересна група млади мъже и жени, които така обучаваха децата на темата за закрила на децата и как те да се чувстват по-безопасност и как да реагират, когато има предизвикателства. Така че
това, което ние видяхме, е едни млади хора, едни хора, които така разбиха предубежденията, които българина има към мигрантите, а именно много образовани, много природно интелигентни хора. И за нас беше голямо удоволствие тези дни. Дължим много и на две дами, Геника Байчева и Ваня Бонева, които бяха обучителите на двете групи и също така менторстваха на самите участници. Така че със сигурност това ще бъде нещо, което ще се запомни. Може би нещо, което накрая искам да кажа, е свързано с една от дейностите, които се разви, една от групите направи, а именно екопроект с така, група от 15-20 човека, мъже, жени, деца. Успяхме да почистим около реката, която е около регистрационния център, около лагера. И виждате, сами разбирате, че тази дейност не беше само за хората от лагера, ами беше и за цялата общност в Харманли. Така че наистина уникално преживяване бяха менторските програми. Това да възприемеш хората като равни и като можещи е много ключово. Ние самите видяхме как те се променят в хода на тези обучения и инициативи, които предприеха, така че при всички случаи в бъдеще ще продължим да търсим начини да включваме тези хора. Даже наскоро ме питаха пак, ама тази година няма ли да има менторска програма. Много е трудно за организиране на една такава програма, но си заслужава всяко усилие. Наистина много вдъхновяващо е просто да ги видиш тези хора как творят, как изведнъж се преобразяват и започват да мислят позитивно, да направят тук и сега нещо за някого друг. Много неща научих от тях и съм страшно вдъхновена и благодарна. Сега ще дам възможност на Татяна Чекова, която беше ключов здравен консултант по проекта, да разкаже малко повече за предизвикателствата в този аспект на проекта. Благодаря. Да, аз съм Татяна Чекова и работя като здравен консултант към проекта. Главната цел беше да информираме бежанците за тяхните здравни права. Идвайки в България, хората и от другите страни, от Сирия, Ирак, Иран, Тунис, Афганистан и както и от Украйна, бягащи от войната, се сблъскват с доста предизвикателства, които им поднася нашата страна. Първото от нещата, които се случват е, особено в Харманли, тук за бежанците от Сирия, Иран и Ирак, е, че те, влизайки в лагера, регистрирайки се в лагера, не могат да ползват здравни права в рамките на един месец. Тоест, трябва да мине един месец, за да могат да влезат в листата на българското здравеопазване. Което беше голям проблем за хората, особено с семейства с малки деца. Защото никой не може да гарантира, че в периода на този един месец никой няма да се разболее и няма да има нужда от нашето здравеопазване, от някаква първа помощ за здравето си. Тогава те идваха и се обръщаха към нас за помощ в нашия офис, който е изнесен в Харманли. И ние се опитвахме адекватно да им помогнем, за да могат да бъдат обслужени, да бъдат лекувани както трябва. Идвайки в офиса на здравните консултации, хората споделяха, че преди да започне войната, тяхните страни е имало добро здравеопазване и са можели да се лекуват. След обаче започването на войната, лечението в тяхните страни е станало все по-трудно и по-трудно, при което те, тръгвайки да бягат от войната, идват със своите заболявания и очакват някаква адекватно отношение и лечение в България, което, за съжаление, много трудно се случва. Пак заради това, че здравеопазването ни е много тромаво, правата са много ограничени, хората не ги знаят, не могат да се възползват, което беше основната цел на нас, ние да ги насочим и да им кажем с какво могат да се възползват. По време на пътуването също така те получават различни травми, минавайки през Турция, минавайки през граница, катастрофират, падат, получават някакви операции, започват да се лекуват до някъде. Примерно имало е хора, които в Турция чупи крак при катастрофа, почва лечение, операция, примерно на ръка, слагат се перони, обаче той тръгва, идва в България, тези перони продължават да стоят и се оказва, че няма как да ги махне, без да ги махнат пероните, той може да стане закат, така да се каже, за цял живот.
Така че, нали, и това също беше едно от нашите предизвикателства като организация, да можем да намерим средства, да помогнем на тия хора и да ги излекуваме до край. Друго нещо, което така е интересно, е, че децата имат доста нужда, понеже след като идват в България и ги регистрират в центровете, докато получат статут, имат здравни права. Но след като получат статут и излезнат от лагера, те вече остават без здравни права. Тоест, трябва самите хора, бежанци, да се търсят лични лекари, да се плащат осигуровки, за да могат да се лекуват. Това, за съжаление, в Харманли, като по-малък град, мога да подчертая, е много трудно. И е трудно, защото има много малко лични лекари, които практикуват и повечето от тях не желаят да записват нови хора. При което те остават висящи. Нали, много от хората, като получат статут, отиват в Европа, но има хора, които искат да останат тук, излизат на външни адреси, искат да работят, искат да се запишат децата в детска градина, училище, но за да стане това, трябва да минат ваксини децата. А като нямат педиатър и личен лекар, това няма как да се случи. И те стават в един застой, което, нали, беше едно доста от трудните неща, които трябваше да се борим, по някакъв начин да говорим, да ходим по институции, което също е едно голямо предизвикателство. Така че много бяха проблемите към здравеопазването. Надявам се хората, които са минали, да са били достатъчно информирани, да са се областили, за да могат и продължавайки пътя си извън България да се възползват от здравните си права и да се лекуват адекватно. Благодаря. Благодарим. И нашия колега Каролина Якимова ще помоля да разкаже, тя нашия социален експерт, да скаже малко повече за една от най-големите и трудни сфери на работа, социалната работа и подпомагането на хората. Здравейте, аз съм Каролина Якимова, социален работник. В началото идваха много